Здравейте, драги зрители! Аз съм Румбата и Вуло си връзва обувките. Остава почвам? Не! Ние направо си почнахме. Започнахме, извинявай. За кой път снимаме този подкаст? За кой път? Аз бих те питал също. За трети. Щастливото число 3, проверили сме всичко, звука върви, сетъп се промени малко, но мисля, че всичко е наред. За първи епизод малко по-така скромно, посно, но пък втори епизод вече като наредим сета за 3 човека. Сигурно. Да, сигурно. Вече ще бъде малко по-хубаво. Здравейте на всички. Ние сме ето пак. Това е Румен 1, Румен 2. Тази вечер сме 3 човека. И ако броиме биполярното ти разстройство? Аз като цяло нямам никакво настроение. Добре, усещам те. Да, трябва нещо да го се разчувствам. Колко е часа само да запомня? 46, да мога да гледам горе-долу. Да не прекаляваме, нали? С новото Да, не е нещо ангажиращо да кажеш, да трябва тук подкасти да снимаме 3 пъти. 3 пъти. 3 часа, 3 пъти. 3 часа утре. И 3 часа? 9. Що? Сметни пътища, нещо. Да. Сет, да редим. Да. Не е тук така. Трябва да направим някакво откриване. Да. А мен нещо не ми идва обаче. Няма проблем. Аз ще почна, ти пригласяй. Не, сега аз да започна, ти ще го вършиш. Че аз не мога да мисля нещо много. Добре. Настроение. Дай към общата. Настроение. Канализираме енергията. Настроение. Така. Симона, майка ти шеба. Съсипа ми живота. Айде пак. Ето пак. Добър вечер, уважаеми съграждани и жители на Република България. Ние сме ето Пак! И сме тук. Не викай, че пиква микрофона, бе, човек. Да, бе, добре. Добре, не викай. Сега мога да не се чуваш въобще. Аз искам да имам някаква... Добре, сега па много го доближи. Аз искам да имам някаква дикция, нещо, някаква динамика в Добре, гласа аз си. имам динамика също. Ти точно за дикция и динамика не дай да ми говориш. Френското Р е много сладко, жените го харесват. Така. Така е. Френското Р и циганското Л. Скакалец. Скакалец. Айде сега, мамо. Дай да го почваме този подкаст, защото вече Здравейте! Чакай. Оп. Знаеш историята за овчарчето и трите коня? Я разкажи. Не, защото не знам. Ще разкажа един виц. Значи, имало едно село, много голямо село и кметът имал страшен проблем в това село. Значи, една огромна мечка седяла и вършава по дворовете на хората и този кмета вика, баси майката, са какво ще правя? И събрал той една сутрин всички ловджи и им казал, момчета, слушайте ме. Нямаме друг вариант, че трябва да се съберете и да отидем да я убиеме тази мечка. Фанали се те ловджиите и кмета, тръгнали 1, 2, 3 дена, ловенето станало и в един момент те осъзнават, че не могат да фанат тази мечка. Събира ги пак той, поглежда ги и изведнъж от публиката, така от хората, се появява един такъв като тебе, 1,20 м, с една двуцевка пушка и с едно такова маличко кученце. Бай Ставри и кучето го седевчо. То кмета ги гледа и вика, бай Ставри, ти къде си тръгнал, бе? Вика, слушай, бе, кмете. И аз имам идея как да го убием това мечище. Кмете си го гледа добре. Кажи какво да направя. И това бай Ставри вика, слушай, ме, кмете. Я да сме на гората, да видиш как ще убием тази мечка. Тръгнал бай Ставри и кмета и кучето седевчо към гората и на едно дърво, така, на един кон скивали мечката да се катери. И бай Ставри погледнал към кмета и му казал, слушай ме, кмете, той бай Ставри ходил с една двуцевка пушка, малко по-голяма от него.
И вика, кмете, вземе я тази пушка. Кмете взел пушката и бай Ставри почва да обяснява. Слушай бе сега, това вече ще е да кода. И аз ще го нападнем. И ако падне първа мечката, Седевчо обучен ще отиде да я захапе за мадурите и тя ще умре от болка. И кмета седи и гледа бай Ставри и вика, бре бай Ставри, ти хубаво ще убиеш. Ама тази пушка за какво ми е, бе? Кмете, пушката ти е много важна. Кмета си гледа, що бе, бай Ставри? И отивам да нападнем мечката. Обаче, ако паднем първи, да гръмнеш Седевчо. Отнеми момент. Знам. Отнеми момент. Ама е хубав. Малко по-скоро. Искаш ли да ти кажа един значително по-кратък? Да. Знаеш ли звука от френската любов? Да. Не. Грозно. На тъти принцеса. След като чухте два много тъпи вица, здравейте приятели, аз съм Иво. Аз съм Румбата. И тази вечер сме се събрали в първият епизод на Ето пак! Нашето скромно подкастченце, Да. Румбичка. Ау. С нашето скромно студио сме се събрали тук тази вечер да открием, да дадем началото на едно велико предаване. Точно така. Ние ще сме в шоуто на Слави, аз съм Краси Радков, ти си Годжи. Годжи. Годжи Бери имате ли? Една водка тогава. С две думи какво представлява нашият подкаст. Идеята е, като за пилотен епизод сме само двамата, ще си говорим за много теми от живота. Между другото, ако имате идеи, мога да предлагате в коментарите. Идеята е да каним наши приятели, дори някой път известни личности, които да поставяме в реални ситуации от живота. Повечето известни хора са свикнали да говорят за собствения си опит, за това как са достигнали до някакъв успех, бла-бла-бла, неща, които може да видите навсякъде. Тук идеята е всеки да бъде себе си, да го поставяме в ситуации, в които живота ни поставя и следователно да намираме някакви решения, някакви заключения и мнения на различни хора. Точно така. Мисля, че успях така значително да доста добре го обобща. Няма да те лъжа. Подготвили сме. Понякога се чувствам като Ани Владимирова в твоята компания. Не знам защо. Ти подкъде? Ти да Ани Владимирова. Не знам, брато. Аз така съм голям привърженик на нейното творчество. Много хубави крака имам. Боже. Като стана дума за крака. Не. Може ли да те питам, какво е твоето мнение за краката относно жените? Ами виж, аз до сега в живота си съм бил с така, не малък набор от жени, но да кажем някакъв набор от жени. Да. И до момента не съм имал жена с хубави крака. Даже последната, ти я познаваш много добре. Да. Да. Същата. Тя имаше много гадни крака. Като едно време, нали знаеш, има в интернет едно меменце, Ейс, Спарта, като Спарта, като спартанците. Е такава папаронка. Майко е бати плавника, брато. Да. А палеца й беше колко показалеца. Ясно. Много интересно. Бабанчица беше. Ама виж са, значи, сляп човек, какво ти казва? На сляп човек, какво да му обясниш? Плюс това дете се вика, аз краката рядко ги виждам. Тя е ли с обувки или това, пък ако правиме нещо, ти до там не стигаш. До там не стигам, до краката не стигам, но пък виж, ти си ми приятел и си фен на женските крака. Въпреки, че аз бих оценил едни хубави крака. Едни поддържани крака, едни с хубаво може ли, извинявай, педикюрче. много, че те прекъсвам? Аз знам, че си експерт в това. Нещо ми влезе в окото. Докато си го почистваш, искам един апел към всички дами, които гледат този подкаст. Здравейте, дами! Имам едно обращение към вас. Аз много уважавам жените. Смятам, че жените са по-силния пол. Абсолютно, братле. Жените раждат. Я се спасявай! Нека се върнем на моят апел. Скъпи дами, моля ви, поддържайте перфектен педикюр. Независимо от сезона, независимо от това дори какво ви коства. Това е един елементарен на пръв поглед детайл, но изключително важен за един ценител.
За един истински мъж. Аз... заповядай. Здравейте, аз съм за малко, не? Аз не съм от тук и съм за малко. Аз не съм от тук, съм за малко. Не, между другото, искаш ли да ти споделя нещо относно темата за женските крака? Сподели. Аз съм, знаеш много добре, браснар съм, имам салон в Люлин, ако някой иска, мога да заповяда. Само мъжко постригвам. Да, не е като да кажеш някъде да го има в сета това, че си браснар. Ма не, виж ти, аз тук съм много сладък, с някаква дълга косичка, тотално различен съм. Аз мисля, че пак трябва да се бъскатнеш. Не, няма да се бъскат. Не мога, брат. Що? Не знам, мисля, че не е подходящо. Добре, не може малко да я скъсиш? Може ли да се доискам? Да, извинявай. Просто си Това, което исках да кажа, е, че аз на ден минават през салона много момчета и ние си говориме. Братле, много мъже, ама наистина много мъже, оценяват женския педикюр и даже като гледаш, примерно, някоя момиче инстаграма или нещо такова, сметни, че тя за да е стигнала до там, да си оправи краченцата, това означава, че всичко друго тя си е оправила, разбираш ли? Да. Тя обърнала внимание на най-дребния детайл. Крачето. Не, виж сега, примерно, аз според мен пък жените обръщат внимание на краката си, като малко преда дойде лятото. За съжаление, Защото им се налага да ходят боси по сандали и така нататък. Като е с... Моля ви се, дами, не си купувайте тази зима онези обувки, дето сте астронавти с тях. Много са грозни. Тия бутушките. Moon Boots, моля ви се, не си ги купувайте, много са грозни. Между другото, има много момичета са точно такива Moon Boots. Моля ви се, не си ги дето отдолу с много хубави пресни педикюрчета. Аз между другото искам нещо да кажа. Не го сексуализирам. Много. Не, нещо крайно. Изобщо. Често ти казвам, аз утре други ден да имам дъщеря, ще й обясниш и кажа, тате, кръченцата, моето момиче, това е важничко. Аз, че съм мъж, те си поддържам краката, разбираш ли? Е нормално, бе, ние... Пак, жена, аз съм имал, ето, пресния пример, сега да не кажете, че съм в някакъв едипов комплекс. Пресния пример, стане на въпрос за педикюр, аз дори и с мама съм ми казал. Казал съм на майка ми. Казва ми, майко, ето, примерно, виж, тук ти се е поулющило нещо, така. Просто съм от малък, братле, педант, стане на дума за крака. Мога да запомня един човек по краката. Моите крака харесваш ли? Ужасни са. Що? Знаеш ли що? Искам да те питам нещо. Много ми е интересно твоето мнение. Нека да поставим тази тема като първа тема в нашия подкаст. Нека си поговорим за ред и грин флагове при жените и при мъжете. Това му дойде на... Моля да споделя на хората, където дойде. В какъв момент ти дойде идеята за тази тема? Споделиме, ние тук идеята е да си разказваме истории и така. Да, разбира се. Ние с нощи бяхме в едно много такова романтично място. В един столичен... Софийски клуб. Софийски клуб. Да. Не чалгарски. Не чалгарски. И докато бяхме на сапарето и слушахме Криско... Обела чао. Криско и... Драгана Миркович. Не Драгана Миркович. Звонко да Мирович, ако искаш. Не Драгана Миркович, слушахме Вирго, Сонс Генс Кикс. Да. Докато го слушахме и той седи такъв, защото ние бяхме седнали... Да. Как е думата, бе? Да. Аристократично. Бяхме седнали на нашото сапаре. Тук е важно сапаре. да споменеш, че когато ние излизаме, аз не пия. Да, Румен не пия, той е спрял от алкохола. Колко време вече? Да. Как взех колата? Година и нещо, не съм пил почти. На рождения ти ден? На рождения ден на Росън. Да. Малко пъти. Да. И докато седяхме на нашото сапаре, пиехме топъл чай с газирана вода и кашу, той така го озари. Отгоре му дойде идеята, докато поставяхме салфетки на масата. Тази невероятна идея за тази тема, която всъщност интерес на истината не е лоша. Не е лоша, но пък идва и малко въпроса тук дали
кой как приема нещата и за кой какво е ред флаг? Нека да говорим за, братле, нека да говорим за такива елементарни неща. Ето, давам ти пример. Да, примерно Давам ти пример веднага. приятелката ти отговаря през 2 часа. Ето, това примерно, братле, за мен е много голям ред флаг. Разбираш ли? Толкова, замисляш ли се, колко е заед един само човек? приятелката ти, нали, партньора ти да ти отговаря през някакви такива часове ненормални. Най-малкото, защото, братле, извиняй, в 21 век. В смисъл, дори телефона ми, в момента точно не, ама двата ми телефона са постоянно в моя джоб. И за да не обърна внимание на някой, аз трябва да правя нещо, примерно да работя, ама аз като работя мога да спра да погледна, нали, извинявам. Ами не, ти ще виж сега тук говорим дори за... Не говорим за момента отношения в това да се сваляте. Докато се свалят, всички се правят неинтересни. И жените, и мъжете. Да, бе, брат, това много ме дразни, разбираш ли? Правят се неинтересни с... Не мога да си обясня с каква цел, но пък ето идва момента. Вие вече сте заедно. Каква е причината това по този начин се държиш? Ти даваш ли си Може би е сметката... поставянето на някакви граници. Да, ма даваш си сметка, че може би трябва да блъсква партньора ти. Защото ние тук говорим вече като сте заедно с него. Между другото, знаеш какво съм забелязал в днешния тип отношения, независимо дали са гаджета, дали са приятели, хората не ги е страх да изгубят някой. Никой не го е страх. Всеки смята, че е заменим. Абсолютно. Всеки смята, че може да нещо да се случи и да... Как ти го обясна? Мога ти дам жив пример, брата. Жив пример мога ти дам. Има хора, които живеят в свят, в който всичко се върти около тях. Да. Всичко се върти около тях и те губят и махат хора от обкръжението си без да мислят, без да правят и те ги заменят с някакви други. Тях не им е важно качествата на човека, важно му е доколко му е удобен. Да. Защото ако ти не си удобен на някой, нали, да му свършиш това и това, ти нямаш работа в неговото обкръжение. В случая, тук не говорим за някакви дълбоки приятелства от нашия сорт, от такива по-големи приятелства по 10, по 15 години, защото има хора, които... Да, бе, големи мъже, големи деца мъже, са заедно. Да, които са от деца заедно. Примерно, мога да дам пример. В моето семейство има един наш приятел, казва се Боби. Те са се изучили с моите братя в 12-то училище. Mm-hmm. Този човек до ден днешен, той ми е като брат на мене. Нищо, Да. че не се познаваме. Той е, както ти си ми е брат на мен, той е брат на тримата ми братя. Да. И аз знам, че ако му се обада по телефона, той ще ми помогне толкова, колкото ще ми помогнат моите братя. Но тук за секунда излезнах и темата, извинявам се. Хората не могат да оценят какъв човек седи срещу тях. Те гледат в своята паница, те гледат на тях да има удобно, и най-вече хората не се замислят как действията или думите, които използват и правят, могат да повлияят на човека от среща. Защото човек идва и си казва, вижте сега, така и така, аз не смятам, че съм ти казал нещо обидно. Да. В неговата глава той ти е казал, примерно, човек, нищо не става от тебе. И после ти вика, виж, аз не съм го мислил по този начин. Винаги примера, между другото, който много обичам да давам в такива ситуации, е, че ако дойдеш, примерно, и ми лепнеш един шамар, няма да ми стане приятно, обаче няма да умра. Но ако отидеш, примерно, и на някое момиче 45 кг, 50 или колкото и да е там, и лепнеш един шамар, шансът тя да не стане е много голям. Иначе казано, шамара, нали, нямам тук предвид физическа саморазправа, а по-скоро вербална, дори да кажеш нещо, един човек може, за тебе може този човек да не го заболи, обаче всъщност него много да го заболи. Нека да излезем с едно заключение. По това, което мога да преценя, първия ред флаг е обвързан точно с това да не се отговаря. Да, виж, аз като заключение да би не казал... чувства другия човек заинтересовано. Да, не знам дали хората реално си дават сметка, че извинявам се, че ще го кажа, никой не е толкова заед. Повярвай ми. Ако човека отсреща е важен за тебе, никой не е толкова заед. Знам. Да, работа има, семейство. Аз знам с тебе двамата, братле, като сме ходили, примерно, някъде да снимаме и ти говоря командировка, като ни нема дни наред. Ще намериш време, бе.
Защото и аз съм бил с приятелка, ти си бил с приятелка. Има моменти, в които, ще ми кажеш, Румба, покрий ме примерно 5 минути или до туалетна ще отида. Има ли желание, има и начин. Да, най-лошото е, че те дори, давам ти пример, те дори не обясняват, що го правят това. Давам ти пример. Първо ти си ми писал към 12 часа на обяд и си ми казал, братле, така и така, да свършим това, да сме се разбрали, обаче аз не ти отговарям. 2, 3, 4 часа и ти си ще се чудиш. И аз ако направо ти отговоря след 3-4 часа, ти ще кажеш, той то си ме е сложил на хуя. С извинение. Но обаче, ако ти отговоря след 3-4 часа, братниски, бях на работа. Имам много, натискат ме яко, извинявай, че не можа да ти отговоря. Да, това го правим така и така. Да. Тогава аз ще разбера, че ти си застанал и си казал, той човек ме е питал нещо, чакаме да му отговоря, но аз не мога физически да му помогна, защото мене ме занимава да снимам, да върта, да скачам, да правя някакви неща. И когато аз му кажа, Румба, аз така и така, аз показвам уважението си към тебе. И че аз те ценя като приятел и не искам ти да се почувстваш зле. Да, абсолютно. Съгласен съм. Това е заключението. Ако има ли желание, има и начин. А не, защото хората си мислят, че е много лесно да говориш. Много лесно е да кажеш нещо. Има един базик. Това, дето аз мога да го обеща, никой не може да го даде. Много хора могат да говорят много, но ако ти нямаш елементарното дума да отидеш и да действаш, защото когато кажеш на някой, искам това и това, нали, аз мога да ти дам това и това, и ти ако спреш да го правиш, каква е файдата? Добре, тук влизам в една друга тема за желания и така нататък. Аз между другото, тук се сещам за един ред флаг, който много искам да добавя. И той, брато, е когато в отношенията на двама души се мешат още хора. О, да. Приятелките на приятелката ти, или пък дори приятелите ти, почват много да се мешат, да дават акъл, да ти казват някакви неща. Това много вреди. Виж, тук според мен има една граница на полезното, има вече една граница, която в смисъл... Вредно. Вредно е, защото братле, заставам някой път и си казвам, добре бе, аз с това момиче ли съм? Или с това момиче, с двете и приятелки, с братовчетка и с сестра й? Защото по принцип не звучи зле. Искай да ти кажа нещо. Аз съм си мислил много, че е важно, когато имаш отношения с някой, аз винаги обичам да казвам следното. Нека, аз разбирам, че тя не може да не каже на приятелките си. Абсолютно. Разбирам, че не може да им каже, че виж, ние съседи, кой сме са заедно. Ние как? Така и така. И ние си говорим. Но не заставам в някъде и всеки път, като стане лично на въпрос, виж, аз съм човек, който много мрази публичността. Тежката публичност. Говоря за публичност, за взаимоотношения, не говоря за тук. Въобще не ме бърка. Вие даже не знаете за кой говоря сигурно. Много ме дразни това. Извинявам се, много. Бутнах си малко микрофончето, ще ме прощавате. Като италянец си? За първи път. Много мраза публичността. Има хора, ги гледам човек, слагат си в биото някакви работи, специални хайлайти си правят. Нали? Добре. Ама не всеки ден 4 снимки с гаджето, 8 цитата, 6 тиктока. Направо вкарвам още един ред флаг. Ама не, чакай, стой да го довършим то. Запазите го в мисълта. Айде, добре. Защото заставаш и си казваш, бао майката, аз съм с тази мацка, обаче петекът се съберат с приятелките си и тя става друга. И става друга. Направо, да. Аз това го забелязах. Даже. Разказвам ти. Излизаме на среща. Така. Излизаме на среща, отидохме в много хубаво ресторанче, хапнахме второ, трето, при което човек отиваме връщаме се там в нейния квартал, да. Връщаме се при приятелките и нищо общо. Нищо общо. Добре, моля спра да го бутам този микрофон. Ти като италянец ще ти вържа ръцете, не мога да кажеш една дума.
Нищо общо няма. Все едно си говоря с друг човек. Да. Аз разбирам, че... Всъщност не разбирам. Рума, защо го правят? Аз не мога да си обясня, защо го правят. Ами, сега ще кажа самата истина. Според мене. Човек е много различен във връзката си и много различен с приятелите си. Като държани, по принцип. Да, Защото, братле, ние като се събереме с тебе, примерно, е лудница. винаги. Обаче, като се събереш, примерно, като излезнеш с момиче и гледаш малко от малко, нали, се държиш сериозно, как да кажа, по-здържано. Да, по-зряло. Да. Защото ние, каквото и си говорим с тебе, като сме навънка двамата, сигурно не сме зрели. Особено при нашите приятели, които искам да поздравя сега. Специални поздрави за Хасен Кантин. Най-доброто заведение за забава в центъра на София. Абсолютно. Христо Бълчев? 12. Точно така. Очакваме ви там, доста често сме там. Петък и събота сме там. Не работиме там. Не работиме, да. Ние сме клиенти на заведението, просто сме фенове. Нека се обръщаме по-често към общата камера. Към общата камера, да, защото аз си говоря само към моите, извинявам се. Все пак така, важно е да имаме по-общи кадри, да показваме колко добре седим заедно пред камера. Защото сме свикнали обикновено да сме зад камера. В принцип, да. Добре. Аз мисля, че този път аз мога да направя заключението. Be my guest. Жените като цяло, сега ще споделя и за мъжете виждането ми, защото ние не сме тук да хейтиме жените, ние сме женомразци. Казвам го предварително. Напротив, аз много обичам жените. Да. Много сте готини, всички жени обожаваме. Особено жените, които могат да готвят. Да. Вие сте... Палачинки. Да. Да разкажем откъде идва. Изчакай само да направя заключение. извинявай. Да, бе, няма проблем. Не, бе. Не е нещо. Ето пак. Според мене, жените като цяло са свикнали в това. Много нерешителни жени има. Много жени, които не знаят на къде да тръгнат, напред, назад, наляво, надясно и търсят отговор в приятелките си. Не съм съгласен. Що? Не съм съгласен. Ето добре, дай да направим един дебат за предполага. Айде да направим един дебат. Знаеш, за мен жените са много нерешителни. За мен жените са решителни до толкова, доколкото имат някакво влечение. Защото, братле, има го и другото. Има го и случая, в който една жена, всичките й приятелки говорят, той е буклук, той е нещастник, той ходи по жени, той това, той онова, играе казино, ходи по еди си какво, еди си що. И в следващия момент нашата е, искам го. Той е принца на бял кон. С-класа на лизинг. Това не е решителност. Разбираш ли? Да. Това за мен, братло, е точно този тип мацки, които са си казали, той е помяр, примерно, ама си моят помяр. Ама аз много си го обичам. Ама той ще се промени. Ама какво сега като е сгафил малко? Ама не ги, че ми има и такива мъже. Обаче хубаво го направи. Това студио трябва нещо да го правя. За следващия епизод ще е друго студиото. Аз не съм за кого говориш. Нещо ще се бъркаш. Виждал съм, но няма. Виждал съм, но няма. Кога? Не бе, виж, за мен жените са нерешителни, когато... Виж, брат, те знаят какво искат от този тапак. От това, дето се държи с тях като гъс, вечер излиза 6, пребира с 8, ляга си с 12. Те знаят за него. Но когато срещнат отсреща човек, който не е такъв и е готов да им даде нещо ценно. Ти си безинтересен. И тогава те, за да не стане така, че да го... Те знаят, че той е добър. Помниш кога излизахме с уния двете тук наскоро? Да. Така. И излизаме с Ивчо с две дами от Gen Z. Така. Gen Z ли се водят? И? Даже дали са и милениали, не знам. Сета. Добре, малко по-малки са от нас, законни са, няма проблем.
И почваме да си говорим с тях, нали, така за общите теми. Ние обичаме много да разговаряме хората около нас. И в един момент Ивчо ги пита, добре бе, вие нали искате някаква сериозна връзка, искате някакъв човек до вас, който да ви дава това, което вие му давате. Защо като намерите такова момче, вие не го харесвате? И тия застанали двечките, миличките ми. Защото обичаме да го гоним. Да ме унгрр. Гър. Обича ли да гонят? Аз това го разбирам. Не, между другото, виж, Ти си много поликоректен. Абсолютно. Много ли разбираш жените ти обаче? Не. Виж, за мене, знаеш кога си добър играч? Когато играеш спрямо играта. Ама ако играта не ти харесва. Ако играта не ти харесва, брато, оправи се. Добре, на мен ми си игра. Айде, ако е Роналдо, примерно футболист и реши, че не му се играе футбол, му се играе баскетбол, он е поне висок. Нали, ще го проиграе някак си. Ама, ако е нещо на така, което е малко по-неизбежно, като например да се намираш в някакво общество с някакви изградени норми, някакъв начин по който функционира, ти ако не се напасваш, ти си един аутсайдер. Ами извинявай, брато, равността е следната. 21 век сме, жените станаха мъже, мъжете стават жени. И аз колкото и да се опитвам това да го променям, Балканджи Йово с четата си срещу всички поробители, няма да успея. Просто играя спрямо играта. Слагам картите на масата и почвам всичко кост без кост, каквото трябва, това е. Искаш да се гоним, няма проблеми. Аз бягам бързо. И карам още повече. Проблема е, че нашия с какво си мисля, брат? Че има хора, които не могат да играят тази игра по средата. Лека им пръс. Какво гледаш толкова? Разлял съм 2 капки вода. Няма проблем. Има... Това е. Ти покръсти тук българите и си загубих мисълта. Какво да ти кажа, брато? Имам си го. Приемете Господ сърцата си. Айде, моля ти се. Тук не сме пробуждане. Не, аз съм напълно сериозен. Приемете Господ сърцата си, защото този свят върви на никъде. И поне вие се спасете. Напълно съм сериозен. Това, което исках да кажа е, че има не много хора, но аз познавам такива хора, които не могат да играят тази игра. Хем да са така, хем да са така. Да. Познавам хора, които могат само така или така. Аз ще излезна с едно заключение. Аз съм Румен от Люлин. Имало е много умни хора на този свят преди мене. Алберт Айнщайн, Исак Нютон, Галилео Галилей. Да продължаваме. Людмил Христов. Поздрави за началника на Българския университет Людмил Христов. Да сте ни жив и здрав. Още много дълги години да ни обучавате. Много умни хора имало на този свят. И не са разбрали жените. Венци е много умен човек. Умен човек е. Кой съм аз да се опитвам? Не мога повече. Не мога. И затова игра спрямо правилата на играта. Правилата какви са? Как беше една снимка? Цъкам на сторито, селфита лайко, едно по едно лайква ми снимката, тя лайква ми снимката. Лайква ми снимката. Да. Разбираш ли? Това е. Тази песен на Сандо и Мандо. Какво става, беби, какво правиш, що не спиш? Аре да те вода некъде да се поразвеселиш. Да. Ами брат... В хасиенда едно коктейлче да изпиеш. Айде, спокойно. Еминем. После една... Добре, че ти са каза 2. Аз дали да не кажа един? Айде. Ти си.
най-добър приятел момче. Уау! Толкова каза. И момиче всъщност, а пак казвам, че не мразиме жените. Да. Я кажи си мнението, моля ти се, за най-добрите приятели. Аз смятам, че ти си на моето мнение, защото ние сме си го говорили преди. Не само в първите два опита да направим този подкаст, но Да. нека така набързичко да минем през тази тема, защото ние имаме много силна теза. Давай. Нормално е за мене човек да има добър приятел, от мъжки пол или От срещу положено. женски пол. Ако говорим за приятелство, което е, давам ти пример, живеете в една кооперация, майките и баща ти се познават, майките и родителите ви се познават, играли сте на градинката от преди цял живот. Приятелството е утвърдено с годините. Да, тук говорим за много Деца. сериозно. Да, Пораснали. деца. Извинете. И когато говорим за такова приятелство, аз разбирам. Ще кажа, защото и аз имам такава приятелка. И аз имам една. Така. Когато говорим за нещо А ти такова, колко приятелки имаш такива, извинявай? една. И аз. Нали, за протокола. Да, За запишем. протокола да запишем. Да запишем, господин генерал. Та, това вече аз като мъж ще го разбера. Ако говорим за жена с приятел, който нали така. Но аз съм такъв мъж, че ако ми кажеш, че твой добър приятел правилно е гей, ще го накарам да ми направи свирка, разбираш? Да, бе. Не. Не, ако Абе, дойде... помниш една много кратка история. Дай да заселим малко положението. Така, с Ивчо, понякога като няма какво да правим, много обичаме да караме Максим. Аз ще обясня кой е Максим. Максим на 2 на 300 нелегални таксита, които не са така регистрирани в държавата като цяло. Но можете... Uber. Uber както е. И можете да возите различни клиенти из София. Точно на така. ниски цени. Да. Внимавайте при кой се качвате. Така. Сивчо решаваме да се пускаме така от време на време, като няма какво да правим. Ние скоро не сме Да, изобщо. заради Може да това. се пуснем някой Да. път. Ма само орал ти имам. Да. Така, с Сивчо решаваме да се пуснем един път, при което гледам една поръчка ми излиза за стабилни някакви 5-60 лева. И цъкам и пише правя френска на шофьор срещу 60 лева. Де факто, че този, който ще направи френската, равно този, който прави поръчката, ще даде 60 лева на човека, който дойде да го вземе. Цъкам аз. Да вземе да го... Да го вземе. Цъкам аз, отиваме с Ивчо, излиза един господин в вида си на госпожа и ние станахме съвсем сериозно и го питаме, вижте, сега ние сме били път до тук. Човек казва, да, кой от двамата иска да свърши работа? И ние се спогледахме и викаме, и двамата, нали? По 60 лева, 120 лева, какво? Какво ще има? И той ми вика, не 120 лева, 100, викам, за 100 лева, по 50 лева. И се събудих. В интерес на истината и такива забавни истории, ама от Максим. Аз мисля, че мога да направим само един подкаст от история от Максим. Ти представяш, хората верно се вържат на това, че сме ходили да ни духат за по 50 лева. Брат, има хора, които вярват, Мъже. че земята е плоска. Или че има хора, които вярват, че приятелката им само си говори с момчета. Като отиде на Панджарел. Минджарел. Панджарел. Да. Не, между другото, тази история с Максима наполовина вярна. Имаше такава поръчка, цъкнах едва ли не да отидем, обаче някой вече друг беше взел или някой отказал. Просто сетих и беше забавно. Нека се върнем на най-добрите приятели. Искахме да се избазикаме с това. Но когато говорим тук за хора, които първо миналата година се запознал с някой и тук в последно време почваме да излизаме и аз идвам и казвам, той е много добър приятел. Ние само си излизаме, нали? Не е да кажеш нещо да... Аз съм на дискотека с най-добрия ми приятел, с двама негови приятели и на единия негов приятел гаджето. Да. Аз почваме така. Да. Сега, защото
сега в момента, тук на тази моята камера, има една, дето вика, Боже, ти какви ги говорят? Аз Със сигурност вече има една, която е казала, тия двамата какво се обясняват там? Да. Аз имам толкова много добри мои приятели, с които нищо не сме правили. Не е да кажеш, че той е седял вечер и си е мислил, маля на тая, ще свали моя пай жената. Да. Аз винаги съм поставяла граница и така нататък. И точно за ето такива дами, които в момента гледат, ще ви разкажа една много кратка история от университета, в който учиме с Ивчо. Ивчо реши, че ще боледува и отивам на лекции сам. Където измежду лекциите аз отивам да пия едно кафенце и там се виждам с една стара позната, с която се заговорихме и тя ми обяснява, че до вечера щяла да излиза с най-добрия си приятел. При което, освен че си има най-добър приятел, тя си има и гадже. Да. Така. И аз си задавам следния въпрос. Нали, гаджето ти знае ли за най-добрият ти приятел? И тя казва, ами да, викам, окей ли? Еми не точно, но лека по лека свиква. Казва ми, ти вярваш ли, че най-добрият ти приятел е наистина приятел и че ако има възможност няма да спи с теб? Тя ми казва, да, ние от 8 клас сме били приятели, сме си станали, вече съм първа година в университета, толкова години нищо не е имал, а имал много пъти възможност. И аз си казвам, извинявай, ако имам едно условие, ако го изпълниш и стане това, което кажа аз, ще ме черпиш едно кафе. Ако твоето стане, аз ще те черпя едно кафе. И тя ми каза, добре. Каза ми, звъниш на твоят най-добър приятел, казваш, че си се разделила с гаджето ти, че в момента ти се прави секс и си сама вкъщи. Интересното беше, че тя беше много сигурна, при което обажда се на най-добрия си приятел, съобщава, че се разделила с гаджето си, че й се прави любов, при което момчето каза, че се облича и след 5 минути ще бъде в тях. И ти пък кафе. И аз пих кафе. Фрапе с бисквитка. Фрапе с бисквитка. Нека да отворим хората на фрапе с бисквитка. Значи като отидете в Коста, поръчвате си фрапе с бисквитка. Това е много вкусно. Бисквитката е сироп. прошена бисквита нещо. Да, не е нещо да кажеш, нали, ангажиращо, някаква корабия е такава. Да. Корабия. На Монин, нали? На Монин, да. Неплатена реклама. Да. На Монин бисквитка. Ние платени реклами мога да правим. Да. Примерно Гиро пита. Брат, не мога ли един огромен надуваем? Вижте, пичове, я пусни сега като го монтираш, пусни тук на общия план да видят. Погледнете колко място има. Мога да слагаме рекламни материали колко искате. Един голям гирус. Един голям... Със секс шопове също може да работим. Абе, с какво ти се сетиш мога да работим? Абе, да? Ползвал ли си секс играчки? Не. Никога? Имал съм път, в който жена искала да ми бърка в газа. Това не съм го правил. Ама имам приятели, къде ми казват, че хубаво. По принцип, сега без да извръщавам нещата, G-точката на мъже е... Започва. Искам да ти кажа, че мъжете, даже при мъжете ред флаговете са значително повече. Не. О, да. Не. Виж, по принцип една жена винаги може да му отврати с брат, братле, бате, с уния много тесни клинчета, дето оформят дупето, което отсъства, половинка типов хляб е, но иначе, да. Много обичам такива. Има и едни такива баленсяги, много особени, които като ги видя вече започвам да получавам вътрешни спазми. Нали, чисто визуално има едни такива ред флагове, които или като например да завали дъжд и да се притесняваш, че скоро няма да приличаш на себе си, защото ще ти падне грима. И някакви е такива неща. Ти има ли си приятелка, който така се чувства? Аз, братле, съм имал всякакви приятелки от всякакви разновидности, цветове, гами и тем подобни настроения. Снегърка ли си бил? Моля? Снегърка ли си бил?
Да не става танцорката от Хасена да си излизал. Не, Тя как ска да не знам. продължи си мисълта. Това, което се опитвах да кажа е, че според мен, брато, един от най-големите ред флагове при един мъж, особено ако е малко по-голям, е да е много нуждаещ се. И майка му. Какво? И майка му. Мамините синчета, братле, те винаги ги е имало и винаги ще ги има, но тук влизаме в друга тема. Аз, например, се държа много уважително към майка ми. Защото тя го заслужава. Това е единствената жена, която до момента е заслужила това отношение. Да. Но това не ме прави мамино синче. В смисъл, аз ако имам нужда да споделя или да взема някакъв съвет, ще я попитам. Но това, че тя, например, ме посъветва или ми е казала нещо, не означава, че за мен, нали, това е на 100% и че аз нямам право на някакво лично мнение. Да. Но според мен, наистина, един от най-големите ред флагове, който мъж може да има, е да бъде needy, да бъде нуждаещ се. Това, освен че отблъсква жените, показва и много слабохарактерност на мъжа. А когато един мъж е слабохарактерен и е нерешителен, според мен му се радва предимно майка му. Умори ли се? Не, мисля си, че бих те подкрепил в тезата ти, ако... Виж, не, бих променил малко в това, което каза. Според мен има някакво леко ниво на needy, но тук говорим за примерно около 100% е needy-то, 5%, които по някой път се появяват. Защото... То е нормално, братле. Ти не можеш да ходиш с един човек, примерно да имаш някакви симпатии или някакви чувства и да си камък. В смисъл, този човек, нали, малко от малко трябва да разбере, че на тебе ти пука за него. Да, и аз това си мисля. Обаче от някъде дух. Да, аз съм пуснал и двата климатика. Аз ги спрях. Аз ги пуснах. Кога? Мика ти го ги спря. Верно. Това няма ли да се чува? Не. Не, ти си ги спрял. Не работят. Това чува се от Лампата. Добре. Това не се чува много тихо. Добре. Разбираш? А пък, ако го няма това needy, ти няма как да покажеш на човека отсреща, че ти го желаеш. Не желаеш. Желаеш са викали 95-та година. Че си му важен, че си му ценен по някакъв начин. Защото ако седиш и се правиш на интересен и не показваш нидито си, пак не върви. Не върви. Според мен е важно в някакви граници. Да. Защото каквото си говорим, пак се връщаме на това, че жените свикнаха да стават мъже. И те да гонят, и те да колят, и да бесат, са мъже, да почват да изкарват парикът за мъже, бе. Мани, че и вчера много жени се фанаха да работят и да такова, ама като че ли, знаеш какво ми прави впечатление? Какво? Че особено много работливите, брато, моето си е моето, твоето е общо. Разбираш? Да. Ти ходил ли си с такава жена? Не. Става ми интересно. Аз бих казал значи не обичам да ползвам цитати от TikTok, но сега ще го ползвам. Брата се се притеснявам от материалистки. Защото няма какво ми вземат. Да. Да. Какво ще ми вземат? Аз, между другото, съм имал опит с една връзка, която беше много интересна. И то такова пасивно-агресивно беше. No. Хем едно такова да се докажеш, че си мъж трябва, да даваш, да купуваш, да правиш, да струваш. Циганката не сдуй. Хем трябва ти трябва да се чувстваш, че едва ли не имаш някаква подкрепа, че твоите успехи са благодарение на връзката на това момиче, която е с тебе. Не знам дали усещаш на къде е бия. Да. Много страшни манипулативни игри.
Брат, Обръщам се към всички момчета, които гледат този подкаст. ти днеска цял ден се обръщаш към някой. Да, имам едно обращение, аз съм като Румен Радев. Ти си кажеш Румен, ама Да. Цветанов. Така, драги ми момчета, зрители, не дейте да си позволявате да се филмирате за това, че не струвате достатъчно заради някоя, която иска да се вози във вашата кола, която дори баща и няма, че иска да харчи вашите пари, които техните дори не изкарват, или пък тя сама не си ги изкарва, или че пък иска да се възползва от вашия статут, който тя дори няма такъв. No. Едва ли не жената застава и казва: аз съм жена, имам цвете, имам цвете и моето цвете трябва да бъде поливано, наторявано, Ще ти кажа нещо. постоянно, всеки ден. Аз, ако имах цвете, Да. щях да живея много елементарен живот. О, Толкова нямаше да си мръдна пръста. Толкова. тук е момента, братле, в който трябва в подкаста да има жена. Чакай да излизам. Ти отключи ли гардероба? Какво викаш? Гардероба отключи ли? Нали ти каза, че ще го отключиш? Ай. Ами жена не мога да намерим. Не може. Да, от гардероба избега. Ако ти си жена, имаш 18 и имаш И не интерес... си на 65 плюс. Имаш интерес да седнеш тук и да защитаваш явно женската гледна точка, защото ние сме двама мъже, които имат някакво мнение, а пък Нямат женското цветя. мнение... Моля? Нямаме цветя. Какви цветя, бе? Какви цветя, бе? Цензура. Чува се това. Добре. Да. Така че ако има дама, която гледа в момента и има интерес да дойде тук и да си поговори с нас, може да пише в коментарите или пък в Instagram профилът ни, който се казва... Ето пак подкаст. Така че пишете ни, ще имаме така желанието Брат, ще направим един кастинг. да направим кастинг, брат. Дай да го заснея, бе. Кастинг за ко-водеща на ето пак. И тук ще ги изредиме всичките те, защото ще дойдат милиони жени. Да. Те ще се бият тук през вратата, коя да мине. Да. Те ще си кажат, бате, ето пак, мене ме търси. Добре, айде да направим така. Брате, знаеш кой искам Има да ли ходя? повече от 3 желащи? Галена. Майко... Апелирам Галена да дойде да седне на стола на ето пак и да бъде ко-водеща с мен. Добре, айде да сме малко по-реалисти. Някакви жени от женски пол, моля, Да. ако са повече от 3 на брой, ще направим кастинг. Аз силно се съмня. Знаеш кой си представям? Иначе кочове мога сберем, братко, тук. Принципно, не, то ще стане като тия, как се казваха. Имаше едни момчета, дето се събират Да. Сетих се. Четири- Аз им се кеф. 4-5 дати са много готини. И момчета, да, не им знам името. Как се казаха? Забравих ги, бе. И аз ги забравих. Добре. Има и момчета, дето се събират и правят подкасти, много са готини, аз ги гледам. Но да. Ма те май спреха вече. Не, бе, още правят. Вчера даже гледах епизода с Зенката. Не знам, не съм гледал. Добре, Чича. Аз Не. мисля, че тук е момента да направим и да... Не да направим, ами да подкараме края на нашия първият епизод на Ето, пак. подкаст. Чухте някакви така интересни мнения от наша страна. Ако има някой, който иска да води озащитени спорове с мен в коментарите, да го направи, ще му отговоря. Ива е компютърна нинджа. Да. Ще му отговоря. Ако има някой желание да се видим на живо нещо, се разпора. Също пак, не забравяйте да ни последвате в Instagram, в TikTok, също така може да ни намерите и в AOBG. Пускам Иво Жигово, петък и събота. Пети киселата, коректен съм, връщам ресто. Стерен. Стерен. Стерен е тук на масата. Също така много ще се радваме, ако ни... Върху масата. Да? Много ще се радваме, ако ни предложите някакви теми.
за Гости? подкаста. Гости, Николина които искате да Чакърдакова. Само поканиме брато и Сашка Васева. И Орен Горанов. И да си говорим за Gen Z поколението и за снуските. Снуските, брато. Помислете, моля ви се, драги зрители, върху тема, която искате да обсъждаме, която ви е интересно да чуете, какво е нашето мнение, какво е всеобщо признатото мнение, защото мисля, че сме достатъчно обективни, емоционално интелигентни, че да го отсъдим. Казахме ви, че си търсиме водеща или поне една жена, която да представлява женското съсловие. И благодаря ви много, че гледахте. Аз бях Румбата. Аз съм Иво. Вие бяхте с Ето пак подкаст. Надяваме се да ви е харесал. Ако е така, споделете, харесайте клипчето, не забравяйте да ни оставите някое коментарче, критика, похвала. Радваме се, че ни гледахте. Благодаря ви, извинявайте, че се видяхме. И край. Край.